Днес ще проверим защо SteelSeries се славят като най-титулуваният гейминг бранд. Какво им е толкова специалното, че си позволява да държат по-високи цени от конкуренцията? Пазарувайте от ArdesBG с промокода TheClashers за 3% отстъпка от всички продукти там. Смартфони, лаптопи, компоненти за компютри, периферия, каквото си пожелаете. Въвеждайки го всеки път, подкрепете канала. Благодаря ви! Не знам от кога ме следите, но аз винаги съм твърдял, че звукът, независимо дали от филм или от някоя игра, е 50% от изживяването. Между другото, за първият ми гейминг компютър, преди може би вече повече от 15 години, си бях направил 5,1 канал на аудиосистема на Creative и си спомням, че задните колонки ги редях на едни кашони, за да се изкефя максимално на сараунда. Цели 30 минути ми отнемаше да си ги наредя както искам, преди да седна и да поиграя. И после ме викаха да вечерям, така че си оставях само с нареждането. Когато обаче открих слушалките, всичко се промени. С тях чуваш неща в игрите, които много трудно могат да се доловят от която и да е колонка. В този ред на мисли от SteelSeries наскоро представиха новият си безжичен модел слушалки Arctis Nova 7 и всички гейминг медии буквално ги заляха с суперлативи. Стана ми интересно дали този хедсет е наистина толкова добър, колкото казват, и пожелах да го тествам. Но нека да му направим един бърз анбоксинг преди да съм седнал на гейминг машината в офиса и да го разцъкам. Оглеждам набързо кутията и с нетърпение преминавам към разопаковане. С изненада на пръв план изкача сгъваемият Ларс, фигурка, която може да си сглобите. Аз обаче се насочвам обратно към слушалките и ги издърпвам от текстилната им опаковка. Чашките са въртящи и ги разглеждам отблизо с любопитство. Тествам как е разтягането на арката, за да съм сигурен, че ще ми станат, и ги оставям на страна. В кутията ме чакат още 3 кабелчета. Един за зареждане USB Type-A към Type-C, един аудио кабел 3,5 мм и един удължител за донгъла. Като казах донгъл, ето го и него. Той е USB Type-C. Както винаги, не са забравили и книжките. Завършвам с един общ план на всичко в комплекта. Винаги харесвам, когато в комплекта са включили пълен набор от кабели, включително и донгълче, за да не се налага да ги купувам отделно. Гледам обаче, че като за геймърски слушалки, нямаме RGB и каквито и да е цветни елементи по тях. Дизайнът е доста изчистен. Слушалките са в черен мат от всички страни и са от over-ear тип. Арката отгоре е стоманена, а под нея имаме еластична лента за повече комфорт. Скобите обаче са от пластмаса, като имат възможност за завъртане и регулация. За разлика от други бежични слушалки, които съм тествал обаче, това завъртане не означава включване и изключване на хедсета, ами то става от отделно бутонче с светлинен диод, който също така показва и нивото на батерията. Чашките са от пластмаса и на гърбът им имаме магнитни капачки, маркирани с логото на бранда. Сменяемите наушници са облицовани с дишащ Airwave текстил и пълнеж от мемори пяна. Това ми хареса, защото аз лично ги предпочитам повече от кожените, тъй като те не се запотяват около ухото и не се напукват с времето. Ако прекалено тъмният и монохромен цвят на слушалките не ви е по вкуса, трябва да знаете, че ето тази еластична лента и магнитните капачки също са сменяеми и срещу $35 може да си вземете цветни, да разнообразите малко хедсета. Внимайте обаче как ги поставяте, защото си има специален начин. Ето така. Контролите са разпределени и на двете чашки. От лявата страна имаме мют бутон за микрофона и скрол за нивото на звука, а от дясната копчетата за включване и Bluetooth перване. Именно по тях се намира и вторият скрол, който регулира между звука от играта и този на речта при разговор през микрофона. Имаме и USB Type-C порт за зареждане, както и 3,5 мм жак, ако искате да ги ползвате на кабел. Като споменах микрофона, той се издърпва от лявата слушалка, ето по този начин, подвижен е в абсолютно всички посоки и разполага с функцията Clear Cast за активно шумопотискане чрез изкуствен интелект. Дайте сега да видим как се справя този мити изкуствен интелект. Сега ме чувате изцяло през микрофона на слушалките
и ще тестваме как шумоизолира този изкуствен интелект, докато пише на средношумна клавиатура. Направо да ви кажа и спецификите, докато пиша, да видим дали ще ги различите. Частотният диапазон е от 100 до 6500 Hz. На микрофона говорим, а съотношението сигнал-шум е 38 дБ. Когато го мютна, светва червено диодче на самия микрофон, но когато го... да намеря копчето... Unmute-на не светва зелено такова. Тъй като слушалките поддържат два режима на безжична работа, може да се свържат едновременно и през Bluetooth-а, и през донгъла. Така ще чувате звук едновременно от две различни устройства. Например, цъкате задълбочено някоя игричка на компютъра, звънва ви телефона, вдигате и си говорите през слушалките, докато играете и чувате звука на играта. След като вече обходихме обстойно дизайна и издърпващия се микрофон, е време да поговорим за най-важното нещо – звукът. Говорителите са неодимови с диаметър от 40 мм и частотен диапазон от 20 до 22 000 Hz. Импеданса е 36 Ом, а съотношението сигнал-шум е 93 дБ. Трябва да ви кажа, че в ниските частоти се представя доста добре с баса. Говорът и вокалите звучат по-тънко от нормалното обаче, като високите частоти на моменти са прекалено остри. Разбира се, винаги може да се заиграете малко с еквалайзера и да си настроите звука според вашия личен вкус и профил. Благодарение на Sonar софтуера на марката, може да се възползвате от поддръжката на параметричен еквалайзер и 360 градусово спейшъл аудио, с което да чувате деликатни детайли на звука в игра. Едно от нещата, които открихме е, че когато свържете този хедсет през донгълчето или през Bluetooth, се чува един лек шум в говорителите. След дълго ровене и тестване, установихме, че той идва от микрофона. Дори когато е прибран и сте забравили да го мютнете, отново се чува този шум. Лесното решение е да го издърпате и да си го оставите така и да го мютнете, но тогава пък ще виждате тази червена светлина. Затова винаги се уверяйте, че е мютнат и прибран, за да чувате чисто аудио. На кабел такъв шум от микрофона не се забелязва, но все пак това са слушалки, които се предполага, че ще се използват основно безжично. Батерията издържа до 38 часа на безжична работа, като при паднала батерия, само 15 минути зареждане ще ви осигурят 6 часова употреба, което си е една добра гейминг сесия. Поиграх си стабилно в студиото и да, наистина ми харесаха. Противникът се чува отдалеч и доста добре се ориентирах по движенията около мен. Също държа да отбележа, че това са едни от най-удобните геймърски слушалки, които съм тествал, наистина без да преувеличавам. Имайте предвид, че нямаме нито активна, нито пасивна звукоизолация. Така че като ги сложите... Чакай да не са на обратно. Това е един от проблемите на този хедсет, че не можеш да видиш коя лява, коя е дясна. Има го изписано с такива микробукви, че трябва да се вглежда всеки път да се върна на темата. Когато ги сложите правилно, трябва да имате предвид, че нямате нито активна, нито пасивна шумоизолация. Тоест, вие ще чувате всичко наоколо, но и ако ги усилите доста, и вас ще ви чуват. Може да намерите Arctis Nova 7 в сайта на RDS.BG на цена от 367 лева. Не забравяйте обаче да се възползвате от промокода TheClasher за отстъпка на ненамалени продукти, пък и въвеждането му всеки път подкрепя тег канала. Благодаря ви! Като заключение мога да кажа, че слушалките наистина си ги бива. Ключова дума тук е комфорта. И макар единственият метален елемент да е арката, цялостната изработка изглежда доста здрава и стабилна. Звукът им е също доста на ниво, пък за гейминг слушалки са си направо екстра. А опцията да се свързват с различни устройства едновременно си е направо топ. Сега обаче дойде ред за трите хубави и трите лоши черти и започваме естествено с положителните, защото сме добри хора. На първо място, абсолютна мултифункционалност и работа с всякакви платформи. Било то смартфон, PC, Mac, PlayStation, Switch, доколкото разбрах само за Xbox има отделен вариант. На второ място, звукът определено си е супер. Но в комбинация с Sonar софтуера може да го доизкусорите и така да подобрите усещането за локация на врага в някоя игра.
На трето място, удобството изобщо не е за подценяване. При тези слушалки комфортът е на много високо ниво, което е важно за по-дългите гейминг сесии или направо цели нощни смяни пред компютъра. Сега обаче идва ред на лошите и веднага на първо място слагам този шум от микрофона, който ви подтиква постоянно да пипате дали сте го мютнали или не. На второ място, кабълчето за свързване чрез 3,5 мм жакове все едно се е паднало от зрънчо и е дълъг едва 1,20 м. Качество AliExpress. На трето и последно място слагам факта, че чашките са закрепени само от едната страна за сковата, което е готино като дизайн, обаче е малко за сметка на надежността. И с това, скъпи приятели, приключваме днешното ревю. Надявам се, то да ви е харесало и най-вече да ви е било полезно, естествено, при покупката на някой хедсет. Ако е така, може да му оцените с един палец нагоре. Абонирайте се супер лесно за тег канала от кръчето с нашата снимка тук горе, пък ако случайно ви се гледа някой друго ревю, цъкнете на правоъгълничето под нея. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!